Добре, добре. Как се казваше сега квестчето? Да шернем. Ето го. Имаме два. Шервам и двата. Който няма да вземе. Вие сте далеч. Идвам към вас тогава. Емпарче, чакай там направо, аз идвам да бягаме двамата, братле. Идвам към тебе. А той е сгънал. Лошо? Лошо. Димитър 1337, оп, меташки, здравей. Къде да пребягаме, бе? Емпайрче? Кой, бе? Имаме още един квест, който няма да го правим сега, разбира се. Лекенко преминаваме, безпроблемно да е всичко. Нямаме бърза работа. Почти сме си там. By the way, за квеста, ако е shareable, можеш танка, който беше там, да ви го даде. Стефане, да, обаче аз взех и още един, който ми се отвори като възможност, братленце. Иначе да. Браво, Кайба избухна здраво днес. Роко, майтап да не е Кайба наистина награбена на вълната, братленце. Тия нощни този месец пак карам. Митаче. Натиснал си яко, братленце. Те ме съмват. Добре, айде, ще ги предам после. Добре. Чакаме само емпарчето. Съмъна от 56 левел. Значи влизаме и чакаме емпайра. Чакай само, че. Добре, чакаме. Тука сме. Слагам наново поизаните. Не, чакай. ...99 харесвания. Кой ще бъде 100-ния? Евелин, какво вика? Ти си много заребяващ човек. Жена ми се сърди, вика, ти се будиш и заспиваш с този човек. Евелине, обясни на жената, че тук сме се събрали все такива самишленици, братле. Иначе, много ти благодаря за високата оценка. Скърцат някакви врати и си викам, какво става тук? Теодоре, верно, така може да се огледаш малко. 105 харесвания. Газ към 110. Деляна също се присъединява. Деляна, здравей. Кърцането на вратите ми напомни на Пежото, ми вика. Митака казва, айде 100 от мен. Миташки, ето ги нашите момчета, ние сме. Като средновековна френска порта, точно. Верно, и годиницата ми така вика. Момци!
Само наши тук, абсолютно, абсолютно.